Здравейте хора, добре дошли в моят канал. Това е второто видео. Първо започваме така при борката. Както виждате, аз го следвам. Като мога да последвате в TikTok, борката TV. Може да го последвате там. Както виждате, има 8000 последователи, почти 9000. През 9000 харесвания. И следва 5 човека в борката TV. И да не забравяте в Fortnite, ако ще купувате нещо, Battle Pass от такива неща, всяка борката TV, винаги да си купувате. И да започваме нататък. Именно 5 или повече, и започваме с кои са най-желаните и най-редките 10 най-редки Fortnite скина в Fortnite от чаптъра 0 в сегашния чаптър. На първо място мисля, че е Travis Scott. За 10 най-искани скина, които аз ги искам, да са Travis Scott и лавия Skull Trooper. Аз имам всичките без лавия. И всичките редки скинчета. Също искам да имам Джон Уик. Джон Уик искам да имам. Харли Квин и Харли Квин бухалката. Да. Борката, ако не се лъжи, имаше най-хубавите скинчета. Всичките тези скинчета ги имаше. Аз искам и ето този скин да имам. И тоя. Те такива хубави скинчета. Такива скинчета искам да имам. Като, например, да. Последният тук на борката беше, как казваше, дали се заслужава. Променили са клип. Дали се заслужава да си купите клипак? Ами, напълно според мен си заслужава, защото получавате 4 Battle паса за 22 лева и беше пуснато някъде около 120 лева, че са и 4-те и получавате клипак си скин. Според мен си заслужава. Според мен си заслужава борката и според мен е един от най-хубавите ютубъри. Той поне, както виждате, е Fortnite такъв. Като Fortnite. Не само Fortnite, но повечето му контент е Fortnite. Но както виждате, тук има 6. Борката е много готин пич, ще го пише в TikTok, ако иска да направим да играем някой път заедно на клип, да пусна клип, да играем на клип. Като цяло аз може всеки клип, който се снимам, да му правя реклама на TikTok-а. Ето в YouTube ще напишем Борката TV. Да, влизам в YouTube. Так. Ето YouTube. Така, влизаме в YouTube. И пишеме Борката, не Байван. Борката TV. Искаме Enter и ето излизаме. Следвахме Борката TV.
трябва да се логна. Съжалявам, Борка, но като се логнеш ще такова обещавам. Както виждате, Борката като цяло общо зато качва в YouTube. И тук може да го последвате, последвате го навсякъде. Виждате тук изхарчих 67 000 V-Bucks. Виждате, това да е молитва на Борката, да съм сигурен. Като гледам, даже мисля да му стана член на канала. Видеоклипове, има шотове на живо. Борка, ако гледаш това видео, човек, според мен си един даже най-хубав ютубър. Сега, който съм виждал. Мисля от такъв хубав контент и си казваш всичко. В смисъл да продаш някакви продукти, ако ми пуснеш продукт, съм сигурен, че ще е хубав, няма да е гаден. Това общо взето е реклама това видео на Борката. Се подкрепям Борката. Последвайте го навсякъде. Ето пише Борката TV. Виждате. Ето му канал. Борката TV. Нека хора да помогнем на Борката. Това ще гледаме, че е втория канал. Стане поне 34 000, да се появи четвърта. Поне това. Между другото, хора, аз съм почти толкова видеоклипове като мен. Аз просто пишете. Това нещата. Като го напишете, ви излизам аз. Ето като виждате, няма много абонати. Влизаме. Виждате, имам 372 видеоклипа. Имам 3 пъти по-малко абонати от него. Както виждате, играл съм. Giveaway съм правил. Шортове, всякакви неща, стримове. Даже имам и Twitch. Ето може да последвате и тука. Борка, ако нещо види човек, много готин си раздаваш V-Bucks-и. Борката TV. Искам да последвате всички Борката _TV и Борката TV. В YouTube виждате и пишете Борката TV. Enter и ви излиза веднага Борката. Искам да цъкнете абониране, даже ако искате, може да станете член на канала. Общо зато това е много готин пич. Страхотен пич, кейф има много. Виждате CS, Minecraft, логото му. Не знам как се направя, но е много готино. Последете Борката TV в YouTube. Ето, виждате информацията Борката TV. И след това може да влезете в TikTok, да напишете Борката TV и ви излиза той. И там може да последвате. Защото аз го следвам. Както и мене може да ме последвате в TikTok. Ето и мене. Можете и тук да ме последвате. Няма много последователи. И хора, това беше видеото от мен. Следете Борката TV, YouTube, TikTok, навсякъде. И чао!